3 месеца екипа, който ми го пише, този вид, аз не мога да го разкажа. Може днеска да му е деня да го разкажа. Дай Боже. Добре. Стискаме палци. Ще ви разкажа една романтична история за трепета от първата среща и още нещо. Героя на историята е плейбоя Пацо Пацата от Дебелец. Славата на плейбоя Пацата се носила не само в Дебелец, но и в по-тънки села и градове. Нямало момиче, което да не легне с пацата още след първата среща. Даже едно момиче легнало още на опашката за билети пред киното, просто не се сдържала. Сега ще кажете, че в Дебелец няма кино. Има! Даже е цял комплекс. Кино, градска баня, мол и канал за смяна на маслото. Там пацата си имал пълна програма. Водил приятелките си на кино, прекарвал ги през банята, купувам по едно ново яке от мола и накрая им казал: ай сега като си с това якенце, след под колата да ми смениш маслото. И в канала пацата ги минава по бърза процедура. Вечер изнасяли от сградата на киното, мола и банята и на тяхно място отваряли дискотека, в която пацата вършел всяка нощ. В дните около Коледа той е запознал на дансинга с ослепителната красавица Феофания. След 10 минути флирт, пацата и Феофания вече влизали в апартамента на момичето. Тогава Феофания му предложила: аз ще ида в банята, си взема един душ, а ти иди в хола и ме изчакай. Просто замка в винална вица. Феофания влязла в банята, а пацата отворил вратата на всекидневната, светнал кружката и стръпнал. На дивана лежало огромно куче. Плейбоя се оплашил, загасил веднага тока и затворил вратата. Решил да изчака в коридора. Дали от оплахата, или защото дискотеката пил водка с сок от круши, и уиски с сок от круши, и ял круши с сок от круши, на пацата рязко му се доходило по голяма нужда. Ма наистина голяма. И наистина му се доходило много. За негова беда обаче, банята и тоалетната у Феофания били, както повечето места, на едно и също място. Някакси няма, тя се къпе, пак той, нали, по голяма нужда. Нали, станало му неудобно, стиснал зъби и бузи и си казал: ще остискам. Което преминало в неувереното: трябва да остискам. А малко по-късно в нетърпимото: не мога да остискам. Феофания 1 час се къпе в банята. Тогава, притиснат от обстоятелствата, на Пацо му хрумнала гениална спасителна идея. Решил да влезе в хола, без да светна лампите, тихо си свърши работа и след това да натопи кучето. Ами, кучето е огромно! Кучето е свършило тази пръсотия. Тихо, тихо, пацата изпълнил своя план, влязал, изакал се, това нали Себ няма го санкционира. Не. Изакал се на мукета и затворя вратата. След това седнал доволно отново в антрето, успокоен така, пречистен и зачакал. След малко Феофания излязла от банята, очудно питал: ма Пачо, що стоиш в коридора? Що не ме изчака в хола? Ах, как съм, там има едно огромно куче. А Феофания казал: няма страшно, то е плюшено. Просто